Здравейте! Сега ще ви покажем колко са сигурни облачните услуги. Сред най-големите притеснения на потребителите е дали техните ресурси и файлове са в безопасност. Една от основните причини за тази резервираност е, че облакът е отдалечен и те реално не го виждат. Това обаче не означава, че рискът се увеличава. Всъщност, облачните услуги са дори по-сигурни от стандартните решения в много аспекти. На първо място сте защитени от хардуерни сривове. Собствените сървъри лесно могат да се повредят и да загубите ценни файлове, но инфраструктурата в облака е изградена по такъв начин, че дори да има проблеми с хардуера, информацията остава непокътната. Освен това, единствено и само вие имате достъп до всички ресурси, които използвате. Няма как някой от персонал на облака да влезе или да разгледа вашия акаунт, защото никой друг, освен вас, не знае паролата. Дори в случай, че някой поиска достъп до информацията ви, ние няма да имаме възможност да им я предоставим. Традиционните IT решения крият много рискове, които са сериозна опасност за всеки бизнес. За разлика от тях, облачните услуги са много по-сигурни, а имайки предвид ползите им, изборът наистина си заслужава. Намерете най-доброто решение за вашия бизнес на oblak.bg.